Първо посещение у нас на президента на Република Северна Македония, Гордан Силяновска-Давкова. В делегацията ще са и министрите на външните работи и на културата Тимчо Муцунски и Зоран Лютков. Поводът за визитата им е, че на Софийска сцена днес ще бъде представена операта на Набуко в изпълнение на националната опера и балет на югозападната ни съседка. Гордан Силяновска ще разговаря и с президента Румен Радев, както ви казах, като това ще е първа официална среща между настоящите държавни глави на България и Северна Македония. По темата поканихме нашите гости, доцент Спас Ташев от Института за изследване на човека към БАН и Виктор Стоянов от Фондация Македония. Господа, здравейте, добре дошли. Сега предварително отварям една скоба, ако съм объркала някъде ударенията на Силяновска и на останалите министри, които ще са част от визитата, моля да ме поправите, а моите зрители да ме извинят. Какво очаквате от тази визита? В някои медии беше оповестена като ключова. За мен ключът е инструмент, който отваря врата. И тъй като врата няма да бъде отворена... Никакъв ключ не е това. Смятам, че не е ключова визита. Добре. По-скоро опознавателна. Да започнем с доброто. Всеки контакт между държавници, между държавни глави, в случая между две държави, които имат много близко население, но и огромни противоречия помежду им, такъв контакт е добре дошъл. От тук нататък смятам, че не трябва да имаме големи очаквания. По-скоро ще бъде опипана почвата да се види дали евентуално има някаква нагласа за отстъпки от българска страна. Но смятам, че подобни нагласи при нас отсъстват. Нашата позиция е приета с консенсус. Самият президент активно участвал при нейното разработване. От тук нататък тази позиция стана обща европейска, така че вече не може да говорим за българска позиция. И тъй като няма случай на предоговаряне на такива неща, смятам, че всичко е така един медиен коктейл, който властта в Скопие се опитва да го използва в своя полза. Целта, според мен, на Скопие е да демонстрира желание за диалог. Опасявам се, че когато няма резултат, това желание за диалог ще бъде представено като неразбиране от българска страна. Но това е част от голямата игра между двете държави, така че трябва да се въоръжим с търпение и да заменим нашата пасивна политика с проактивна. Господин Стоянов. Това е едно културно... Съгласен ли сте за това, че липсва ключа? Защото ако е ключова среща, тя би следвала да отваря врати. Много ми хареса сравнението и буквализма на думата като ключова. Съгласен съм, тъй като това е културно събитие. Похвално, че има такива между двете ни държави и трябва да има повече. Припомням на вашите зрители, че през май месец пък Софийската опера и балет беше в Скопие. Президентката Силяновска присъстваше на събитието. Сега идва и тук да присъства. Това е похвално, това е хубаво. През култура трябва да сближаваме най-вече двете общества, хората. Така че ако можем да направим проактивно, като държава дори, един гъст календар с културни събития и в Скопие, и в София, и културен обмен, това би било прекрасно. Има ли пречка обаче от страна на Република Северна Македония в различните политически аспекти, имам предвид по-скоро? За подобни културни събития? Да. През годините те са доказали, че не искат сближаване дори на културно ниво, но имайки предвид, че това е културно събитие, не се очаква да има някакви дипломатически резултати. То няма и какви да има. Да кажем, че най-вече за зрителите, за българското общество, което някак си се насити с език на омразата от страна на политици от Скопие към нас. И това е обидно. Аз разбирам, хората са малко напрегнати, така да кажем. Няма да има предоговаряне на преговорната рамка. Това е абсурд, тъй като в делегацията е и Тимчо Муцунски, външния министър на Северна Македония. Той само преди два дни каза, че по негово тълкование могло да включат българите в Конституцията, след като станат член на Европейския съюз. И това нямало да променя рамката. Това беше популизъм и лъжа. Това не отговаря на истината. Тоест, в Скопие могат да си тълкуват както си желаят договорите, които са разписали, международните договори, но истината е, че те трябва да ги спазват. И затова казвам, че онова, което може да направи България като проактивно действие, е да сгъсти културния календар, да говорим за икономика, да говорим за инфраструктура, след като Скопие, как да кажа, не искат да извършват реформи в посока на своята евроинтеграция. Съответно, като отварят дума за предоговаряне, а такова не е възможно, ние им казваме на дипломатичен език,
това не е възможно, оставете го настрани, дайте да говорим за икономика, за инфраструктура. Само това да кажа на вашите зрители, че над 1 милиард евро тази година ще бъде износа на български фирми към Северна Македония. Около 0,5 милиард евро ще бъде от Северна Македония насам. Цялата икономика на Северна Македония е 15 милиарда евро. Значи 10% е само търговията с България. Това е важен въпрос. Замислих се и за още нещо. Възможно ли е Силяновска на практика да отвори пък вратата за това добро отношение, работа, създаване на културен календар, позициониране на тези теми, които каза и господин Стоянов за икономически обмен, за инфраструктурата. Дали пък? Силната фигура в македонската политика е Мицковски. Дори той беше човека, който определи Гордана Силяновска като кандидат за президент. Между двамата в основните послания няма различия. Има някои дребни различия в детайлите. Например, Мицковски е твърдо против каквото и да било включване на българите. Президентът на Северна Македония също е против, но казва, това е европейско изискване, ние няма как да избягаме от него. Т.е. създава впечатление за някаква готовност за отстъпки, но не е тя факторът, който може да вземе и да наложи подобно решение. От тази гледна точка, тя наистина по-скоро ще играе ролята на доброто ченге и Мицковски, който ще бъде в основната роля на негативен герой. Когато идва на посещение България, би било добре някой да постави въпроса как тя се почувства, когато пътува през тази инфраструктура, която свързва двете държави. Защо са против коридор номер 8, който би трябвало да улесни нейни пътувания? А защо? Какъв има аргумента? Официалния имам предвид аргумента. Според мен официалните аргументи са просто прикриване на стратегическите цели, които отстоява Северна Македония. Те не са северномакедонски. Северна Македония няма как да заяви, че не желая членство в Европейския съюз, поради което в чиста фразеология, като декларативност, имаме една проевропейска фразеология и в същото време имаме силни антиевропейски, просръбски действия. Тя, за мен поне, е представител на тази силна просръбска политика, която се провежда там. В интернет пространството така циркулират записи. В този смисъл да не очакваме записи от 90-те години, с които тя се изказва против разпадането на Югославия, т.е. тя отстоява една политика на титовизъм. Тази година нейното основно международно посещение беше в Сърбия по време на отбелязването на Илинден и заяви, че от тази страна на границата и от другата страна на границата живее сръбски народ. Бях изумен. В същото време в Сърбия се публикуват книги, в които се оспорва прословутата македонска идентичност и ние чуваме от Скопие как на всяка цена трябва да се отстоява тази идентичност, но думичка няма против Сърбия, която също чрез научни публикации оспорва това нещо. Така че за цялата тази фразеология се крие сръбската политика на омраза към България. Ние дори не трябва толкова да критикуваме Северна Македония, тя просто изпълнява едни чужди поръчки. Основният противник на мира и стабилността на Балканите е Белград. И тук виждам нашата вина. Ние не съумяваме да пресечем пъпната връв между Скопие и Белград. Дори бих казал, че български политици или български държавни служители обслужват сръбски интереси, което е много жалко като констатация. А за българските политици само имате ли представа кои са? Вие си спомняте гласуването в ООН, случая Сребърница, скандала, който стана, нали, инструкциите, които бяха давани. Това е само върхът на айсберга. Надолу нещата са много по-сериозни. Надявам се най-накрая да има институция, служби, които да направят анализ и да се предприемат действия за противодействие на тази замислих ситуация. Замислих се, че с други хора, международни анализатори, не експерти по темата Северна Македония, България, отношения и така нататък, сме говорили, че всъщност влиянието в момента на Балканите на Русия е много засилено в Белград и всъщност това също е част от цялата картина. Защото Белград се въоръжава, Белград, Сърбия се въоръжава доста сериозно. Модернизират си... Сърбия и Русия имат един стратегически център, който се намира в Ниш и този център доста добре е финансиран, включително от Москва, въпреки войната в Украина. Но да се върна на Скопие, те направиха някои така системни грешки, откакто Мицковски формира правителство. Първата е, че отказват да правят реформи, за да
започнат преговори за Европейския съюз, тези реформи, които касаят и нашата българска общност там. Втората им голяма грешка е отказа от коридор 8. Споделям мнението на Спас, че това не е техен интерес. Ето, аз ви казах цифрите. 10% от икономиката на Северна Македония зависи от коридор 8. И те казват, понеже питахте кое е официалното им оправдание, че не бил икономически приоритетен този коридор. България е втора държава след Германия за техния износ. Да, точно обратното казвате като данни, да, които цитирате. Изумително е, защо? Добре, защо? Защото изпълняват интересите на Република Сърбия. И аз го потвърждавам в директен изказ. Категорични сте в това. Ами то не е от икономически интерес те да не строят коридора си. Аз това ще ви попитам. Как живеят хората там всъщност? Доволни ли са, за да бягат от подобряване на инфраструктура, от това, което вие цитирате като данни за икономическия поток ами, от мен? Само да кажем, че хората там... Отказват реформи, казахте. И се чудя, така защо е. Един хората политик там, би отказал реформи. Младите хора в Северна Македония не виждат своето бъдеще в Северна Македония. Ако се направи социология, такива се правят, дори от техните социологически агенции, показват, че над 60%, дори 80% от младите хора под 30 годишен възраст планират в близко или в по-далечо бъдеще да емигрират от държавата. Така че те, младите хора, не виждат бъдещето си. Там и нямат, явно нямат достатъчно съпротивителни сили гражданско общество, което един вид да подтикне правителството им към реформи и към истинска евроинтеграция. И в добавък към това можем да кажем и национализма, който, нали, да, този македонски национализъм, който пък привлича гласове. Да. Популизма. Не толкова силен, колкото изкуствено напомпван. Да. Трябва да кажа, че медийната обстановка в Северна Македония е Гьобелсова обстановка. Там не, че няма... Това не звучи добре. Това звучи като една двойка за европейската политика, която не си дава сметка. Аз изпълням колко резолюции на Европейският парламент са приемани, в които се поздравяват реформите, които са направили в Северна Македония. И се оказа накрая, че накрая няма никакви реформи. Да, там ежедневно се провежда пропаганда, промиване на мозъци с цел да се държи това население в изолация. Те и открити лъжи споделят. Да. Случвало се, когато беше френското предложение, правителството на Ковачевски твърдеше, че те започват преговори. Съответно, медиите там популяризираха това твърдение месеци наред. Да. И в един момент се оказа, че те не започват преговори. Те трябва да извършат реформи, които подписаха, за да започнат преговори. Тоест, ако тук се каже нещо в София, там се предава наобратно. И това е нормално. Говорим за национални медии. Ние не говорим за жълти такива сайтове с жълта информация. Много ви благодаря за този разговор, господа. Струва ми се обаче, че твърде вероятно пък да излезе някакво изявление, нещо допълнително, за което да се хванем и да продължим да говорим. Убедена съм, че ще продължим да говорим, но имам предвид от тази среща. А скептици сте вие, но чисто журналистически, може би, си мисля, аз ще излязат някакви изявления. Ще изчакаме да видим и ще се свържим отново с вас. Доцент Ташев нещо се подсмихва така. Не виждам предпоставките за такава промяна, но разбира, че те са желани. Да. Не познавам български гражданин, който да не желая да развива отношения с Северна Македония, но тези отношения трябва да бъдат на базата на взаимното уважение, доверие, уважаване на истината и на човешките права. Нито един от тези четири фактори не се спазва от нашите партньори, за да разчитаме на пробив. Аз виждам само надежда в хората, в обществото и там и тук. Както казах, културата може да отвори някои врати, няма да реши всички проблеми, но, например, културните дейци и в Софийската, и в Скопската опера и балет са приятели, добре се познават и можем поне в тая посока да проявим проактивност и да има повече такива събития. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви. Доцент Спас Ташев от Института за изследване на човека към БАН и Виктор Стоянов от Фондация Македония в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, след малко ще си говорим за подготовката за предсрочния парламентарен вод, конкретно за машините, защото много така твърдения излизат, а доверието в изборния процес не само по отношение на машините, но по отношение на хартиените бюлетини, знаете, доста сериозно подкопано. Всичко тръгва обикновено от изказванията на политиците. Очаквам Веселин Тодоров, който е изпълнителен управител на фирмата доставчик на машините. Конкретно с него ще погледнем на тези устройства, какво ще се случи с тях, очакват ли
от фирмата доставчик и отново проблеми с хартията, защото доколкото разбирам, тя е поръчена. Разминават ли се критериите с това, което от фирмата доставчик препоръчват и това, което на практика имаме поръчено и закупено за изборите на 27 октомври? Всичко това предстои.